Добре. Една пица се взема да има сешени. Изкута навън, нали? Да, тук да. Айде. Между другото има една, дето разправя за метрото на Барселона, някаква. Как я обяснява? И я гледат 40 000 души, някаква простия. А ние всяко ще спаваме ескалатор. Да, си ми говори. Да, с телефона е възможно да стане това нещо. Però els 20 anys sencers és fora de lloc. I no van jugar, i van jugar en un lloc allà, no. Арката, нали? Сега ще хванем и арката. Я бе, как това ще се? Ето. Ще хванем от по-чисто място. Слънцето е срещу нас. Виждаш ли? Това не е добра позиция. За да заснеме сега добре, трябва да си от другата страна. А тук... Слънцето обикновено трябва как да е, къде па слънцето лезе и добре? Слънцето трябва да бъде отзад. Тоест да идва към тебе? Не, да бъде зад гърба ти. Зад гърба ти. Когато е зад гърба ти, тогава нямаш никакви проблеми да снимеш това. Вижте други снимат, нали? Не сме само ние. Обаче всички снимат също слънцето. Ако сега се закрие зад облак, ще е малко по-добре. То май идва облак. Да, така е. Но все пак, дори зад облак, пропускливостта на светлината е такава, че... Добре. Стига толкова.